Здравейте, хора! Ето ги тук тези слатури. Сега ще ви покажа какви продукти използвам, за да махна грима. Биотен, много го харесвам. Мицеларната водичка е топ. Сега ще ви покажа. Ето тук слагаме на памучно тампонче и почваме да трием. Трием. Има вежди, няма вежди е работата. Ужас. Да. Винаги първо махам грима си с мицеларна вода, тъй като тази на биотен е с пробиотици и доста добре действа на моята кожа. Hyaluronic Acid е серията. Hyaluronic Gold, прощавайте. Трием. Махаме за първи път слаганите ми мигли. Изкуствени, те са на Аура, номер 2, котешко око, много ги харесвам. Малко танци. Тук ви показвам разликата между с и без грим. Така, тази очна линия много ми хареса как се получи. Ми е мега тъжно, че трябва да я изтрия, но ето ме и от тук от там изтрит грим. Следващото нещо са два измивни продукта, пяната на CeraVe или гелчето, което вече няма душа, няма сърце. Общо взето с големи напъни изстисках малко от него. Гелчето е на La Roche-Posay, много го харесвам, но е препоръчително да се ползва най-много до 3 пъти в седмицата, тъй като е доста силен продукт. Измиваме хубаво, намазваме. Физиономиите са топ. И получаваме чиста кожичка. Естествено, няма как да не похваля и този продукт, който е скраб за устни на Essence. Обожавам го. Захарен скраб. Много добре ми омекотява устните. Уникален скраб е това за мене. Голямо търкане, ама какво да правим сега? След като изтъркахме устните, слагаме околоочния крем, най-любимия ми на света, Medipil. Серията ни, я знам, мисля, че беше Пептид 9. Много странна, но много интересна формула имат. Много ми харесват тия околоочни кремове. Вижте ги като дъвка са. Но много готино. Малко по-трудно се размазва. Стои странно, не се плашете. Не е развален, такава му е текстурата. Просто моментален ефект виждам с този околоочен крем. Обожавам го. Слагам си даже някой пъти малко по носа, както виждаме и по миглите понякога. И по челото слагаме малко. Общо взето, хубаво разтриваме и масажираме околоочната зона. По принцип ще е хубаво да се прави с някакъв вид ролер, но аз нямам и действам с пръсти. Да, махаме си от мигличката. Добре, айде стига вече, дай да видим следващия продукт. Да, добре, че стои, добре. Така, следващия крем за лице. Няма да го използвам веднага. Първо ще използвам това уникално серумче, което е във вид на олио на Body Boom. Една доста нова за мен марка, но много готинка. Много я харесвам. Това серумче съдържа ретинол, малък процент и все пак го дават да се слага до 2 пъти в седмицата, да не се прекалява. Даже по принцип е нощен серум, но аз си го нанасям след грим. Хубаво разтриваме, не прекаляваме, защото е мазен продукт. Прави ми кожата изключително мека, обожавам го. Малко се шокирах първо, тъй като аз имам малко смесена кожа, но смятам, че много добре омекотява, а и има ретинол, което е страхотно. Почти ми е изчиста на кожата, аз имам доста проблемна кожа. И дойде ред на мой любим крем, който вече е на привършване. Кремчето е от корейската марка Жигот с колаген. Ежедневно кремче, нито нощно, нито дневно, може да го ползвате по всяко време. Обожавам го и него. Завършваме като затваряме всички продукти, които сложихме с този крем. Размазваме си го хубаво. Много го харесвам. Размазваме. Голямо тупане, голямо нещо. И пак, между другото, ще е доста добре, ако имате ролерче, с което да масажирате лицето. Тук ви показвам крайния резултат, но няма много да може да видите. Общо взето, да.
Много искам гладка кожа, старая се. Пожелавам ви усмихната събота!